Здравейте, пичове, тук е Георги от Бея Геймърс и днес ви представям един клип, който един мой приятел направи. Той ще е на FIFA Mobile. Името на този мой приятел се казва Стефан и той наистина е голям фен на FIFA и така нататък. Той гледа всеки един матч със своя отбор, а именно Manchester United, и той реши днес да направи клип, който е новобранец все пак. И не го е направил, кой знае колко добър, ама се надявам да ви хареса. Ето го и, обещаният клип. Приятели, сега сте с новия епизод на FIFA Mobile. Ще играем срещу Атлетико Мадрид. Сега може да видите моето имя. Ето. Вратар Пеле, защита Хектор, Бели Кехил Кома. Полузащитници Хамшин, Габи и Неста. В атака от ляво Мертенс, дясно Мхитарян. И в атака Еден Азар. Да, започваме. Сумитива се. То, спорта. Ето го наше. Призман, Гамеро, Краско, Коки, Габи, Сул, Филипович, Годин, Савич, Конфран и Мой. Почваме. Сумитива се. Моята тактика е да избивам в корнер. И защото постат уникални контратаки. Продължахме, сега пак ще му гледат сега. Ето Бейли, Пеле. Не, малко върши тук. Ето Кейхин. Кейхин. Добавши, браво Кейхил. Так, общество, ще се срещу, че ще бъде пътите. Ето ли пъли. Да, това не е тук в момента. Сега копчето бие. Точно. Не, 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 не. Гримон. Гримон. Как не е още огън копче. Как не е? Не пак е копче с преди копче. Е, сега. Ищи, не, ищи, не. Ето, Мертенс. Още там е милиона лоб. Тук, чудо само тук. Успяхме, но сега ще успеем. Колман. Сега пълто на фейл. Промешно. Мертенс напредва. Мертенс. Още там е милиона лоб. Чудо става тук. Не успяхме, но сега ще успеем. Кома. Сега по-другому. Как и пак. О, игрушка, Мертенс. Към Мхитарян. Мхитарян, Мхитарян и заедно Мертенс. Мертенс. Трябва подкрепено от малко от Мхитарян. О, вижте стая пешка. И Мертенс карва карен гол. Браво на Мертенс, дами и господа. Вие не бяхте виждали такъв гол. Обзалагам се повечето. А хората, които обичат FIFA Mobile, и те може би не са го виждали. И които умрят. О, браво. Как копия? Ай, как ще къста? Не? Не знам сега. Не, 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 не,
Как по-русски можно назвать? Гомера? Азар. Азар, правильно. Азар. Азар. О, Мартин, спал, маху, да, мы спрятали, да, да. О, видите, как устал. Бум, братан. О, ну, после. Гомеру. Какие? Убили. Ах, да, твой фал. Стрескал. О, два шуда штука. Бумный братан. О, ну, после. Гомеру. Коки. Убили. Ах, да, твой фал. Стрескал. О, два шуда штука. Не учак он даже. Видим его. Фью, ищем, добре. 57 минут, но тоже варим все на дно. Великолепный его номер. Реально пройти, но не успела. А, твоя тема. Гами. Инеста. Азар. Азар. О, да. Угу. Да. Как на хабутон идти? Кейхю. Так нам на третьего команды удар. Это на меня кот так. Не, по-моему, еще один. Один удар. Токсичку приключу. И печалим тот матч. Това е първото ми клипче, но ако ви е харесало, отделете един, ударете по един лайк отдолу. Чао. Така, това беше края на клипа. Ако ви харесало, оставете палец нагоре, абонирайте се към канала ни и също така разгледайте нашата Facebook страница. Ако ви харесва клипа на Стефан, оставете коментар долу, за да може той да продължи да прави още клипове. Така че, благодаря, че гледахте и до другия път.